Има ли герой с Х, бе? Дед почва. Хаймерите ги. И царим. Искаш да напишеш та АХ. Аз го сбърках, бе. Как ти е? Сега трябва да е с Р. Реално смисля, бе. Трябваше на някой химикра не игра. Иска да напиша AYR. Айр. Ало, Здравей! здрасти. Трябваше да банеш Зарат, Ясу и... Окей, сега Коста. Направо съм ги намразил тия. Violence solves everything. О, скатърнен. Бам се, бе, към ще трайхарда нас приемата им играх в Блиц ги убих от бой с Манамуне и Серафен Брейс и Рота Фейзус. Ние понеже играхме едни чампиони с саппорт Рамос. И аз не бях 1.15. Support И Рамос. Ето имаш ли? Апа Мис Форчън топ. И ще играят Джангъл. Интересно. Ще играят... Always това trust your нещо. spirit. Карма Джангъл. Това за първи път ще го играм. Че Зарат. Това нещо ще го играя на мида. О, килмоза, пак ще трайхард. Значи ти какво си пише от тези банове? Хуй. Така. От 18 битка. Ще играя карма мид. Чекай сега. Значи, кой герой без мана, нищо не прави и е юсъл с цяла игра. За себе си ли говориш? Да. Сега викам кой герой е без мана и юсъл с цяла игра и нищо не прави. Z. Не, това е скучно. Ето ми го дай на Зет. Не, искам това. Спрах ли ти тока, бях ли жестока? Аре, килмув, строни и ти един път стига да трае хардва. Минута не бях трайхард. Въобще. Това, че вие бяхте супер лесни за убиване, значи съм се опитвал. Аз ще играя Кайл без демидж, без нищо да прави и е юсъл с цяла игра. Ако ме видите да съм useful, значи някой е седнал за акаунта. Ха-ха-ха. О, трябваше ти му да вземам. Кой иска слабо? Тренък, искаш ли супорт така? Гарантирам ти нищо. Аре, играй на топа сега. Искам ти Ей, му. Искам ти му, бе. Защо американците не струват на лига? Защото не могат да спадат колите. могат да си какво? Не могат да се пазят колите. Искам ти му. I don't get it. Бе, какво ли брат? Вече сме първо. Това. Още не мога да 11 го съм. стане. 11 съм. Кулите близнаци. Това е толкова тъпо, брат. Тебе, Стеван. Казват за това. What? Трайхардър към мазна. Сериозно. Аз ще играя за първи път Катарина, виша. Аре, бе, такова. Иска да пушвам цяла игра, а вие си правите. Каква е какво ти кажеш, ще бъзга. Или с Катаринки там, ахритата. Ще не играем този филм, дето бягаме по картата. Той килмул също не с Калиста, няма как да спечели. И що съм сега, нямаме как да спечелим. Не, по-точно ти няма как да изгодим. Така ли ще правим, добре. Това ще е... добре. О, не! Какво съм венка? О, добре. Ебаваме с публиката. О, не! Още 2 секунди. Една секунда. Защо, бе? Защото сега. рунче съм си нагласил за пъся, не играя полиси. И аз за малко да остана са Ривен. Ако Ще бяхме, шепваш, бе, какво? ако бяхме АД двамата,
Щях да се върта до края, когато се падне, ама като смява па ядата шак. Няма са правя на шин. Са слепия монахи. Щеше да шилваш. Да шина да шилдва там, аз сама фъка да ми да ми бие Шен, глух. да blind, шен. Вайте стригнайте, че ако ми ги изредят, смятай, че ще са шилдна. Не за сорака всичките. Чеп. Те сега Калян няма да се връща за предната игра и сега ще драйгарни. Добре, брата, смяташ, че аз трайхард, ама не морта. Дани още в Champion Select ни пише: нека трайхардваме, бойс. Да, брат. Още това се подготвяме. А мортката мейн ривън ли? Не. Ай, вече не е. 200 игри ли? Колко има на ранкер сега? Мога да видиш аз колко За имам да е фън. с карма. Карма. Кармаза, тифтиер. Аре бе и... Механушката. Бързо. Там ли отиваме? Давай, бързо. Няма да стигнем, братле. Няма да го видим даже. Сега, кой може? Ама през мида трябва. Дай по Ти турнамент драфт ли? курк. Танкове. Преди турнамент драфт като Не, играем не е с... драфт. Преди турнамент като играем с Соло, защото му спирани тярдет. Като цяло. Убия бе, убията с бе. Ала убия бе. Да си знае, бе. Учи да ни трайхард. Ти ги чувал в скайп, че тя Кое там. трайхард, моля да екзосне да флашнем и да е една ауто-атака. О, е. 10 gold. Ами, Чакай да how продадем. badly you want it? Oh, whoa, whoa, whoa. Аре, елата продъна бе. Какво? Елата издъня. Абе, Ще издъня, ей. Абе, Мама. Ох, този. казвам ти, че ще издъня. good player. Quality player. Бегай бе, амортка. Какво ми завъртиш тук с тази мечовина? Не, аз имам ривен топ и баре стига. Не бе, той дойде на мида и сега ще фани тук и ще прецепи. Аз иска да играя как да пушим. Не, трябва да играем. Да играя в фан. Boys. Thank you. No проблем. Какъв мисъл? А, да, верно. Има един спейс някъде. О, демидж. О, Смешен. Взех си демидж. И... Слушай, тринкет ми ти, плиз. Благодаря. Можавам да си взимам демидж. Това е демидж. Опа. Сега ще ми пуснеш кил, нали? How bad do you Трябва да want убия този it? скрип, да се убия човече. Аре стига си му убил. How bad do you want it? О, то ли си да е трайхард, май. Няма флаш. Иди хой. За пръв път игра, бе. Иди бе. Тя има някакви шутове. Това е шут. О, още... що ми спря рута, бе? Какво да разбирам този герой, май съм next level. О, не. О, well. О, взех си меч. О, шит, нигър.
Аса. А, Моргенстерн, защо направи така? то защо е тука, бе? Защо Риван е тука, бе, колега на топ? Защото фарми. Не видя ли от твоя джангър се запътил към тебе? Смисъл? Не, той го уби на топа, ама... Не, уби го в реката и тука. Е, надали ще видя пинга ти, братле. Ти я знам. Не, братле. Какво кажа? Предполагам, че си пингнал е тук, бе. Къде Ами- ти да? Между другото... Защото ти пингнах. И аз пингнах също. Дай ми крипът. Аз за това ти казвам, за кой ми пингваш? Сигурен съм, че ти видях пингваш. Together, we shall triumph. Show me how bad do you want it. Кой е фитнеш има не. Ionia shall prevail. Sa Elisa Tenor. Onward, always. Защо дабълто не работи на по-малко? За отданата като се ударям. Is to conquer always. Ай, седни. Не се срива, няма я. I'm coming. Каме. Аз нямам да мръдна от тук. И като не съм 20. О, какъв Риван. What the fuck, що не изоснах по-рано? О, какъв Риван. Поне аз ще оживея. Ма не е сериозно. Кликна го, видях накрая, че го няма. Ма не е човек Triumph. Съвсем сериозно ти говоря. Нани. Въобще не има хилваста с рака, че. Fuck. Minions, please. Victory is a О, Добре, не, защо всички най-вероятно ще ме набият. What the fuck. Това беше... Това беше в мой стил. Не знам какво може да кажа. Това беше едно тъщата, които само аз бих направил. И ти какво правят, ти не разбира. За какво ще... Отидох на 250 кръв и тази аутотакнах под кула. Ама за какво малко... Не знам, брат. Не иска да те аутоатаквам. Просто... Крипсата реши. Абе, Метка, какво правиш там? Бейтвам. О, Маги. тя бейтва. Когато бейтва тя. haste. О, знаеш как ще бейтна ти тук? Рект. Моргенстерн. Когато тя бейтва. Идвам. Бой. Смърт. Бягай, Крес бягай. бои! Крес бои! Ай, идва някакъв. Ако от нашата... Знаеш бе, Бой. ти си пасен. Крес бои! Безопасно. Въобще няма хора тук да в бушерите. Чумов, да знаеш. Ionia shall Няма хора. Вижте го то шанджел. Тръби. Да дигна 6, бе. Какво те напускаш? Може. Спокой, като човек, аз притежавам 22 фарм. Yes. How noble. Само аз. Някой да убие. Да, бе. Ще избяга. Не, аз О, стига. направо избяга. Ма ти не Ага. дей да бягаш, ами я уби. Защо? Някъде избягаш. Да, Това е именно. трика с Is the нарива. greatest. Фън героя. Begins with the Искам вкъщи. Окей. Сега ще проверя. И няма асист. Имаш отново, да. together we shall triumph. Мина напред. Минаваш през... Мен! Като вятър. Тара! Focus your
Звуча като чупеналото. Не знам защо. Това си е талант. Ionia shall prevail. Буксът ми го няма, най-вероятно не си взима синия дот. Отивам да го стилвам. Сега те ще ме дънят на мида. Чакай да ги улеснях направо, аз ще дойда при тях. Къде сте, бе? Аре, отни, бе! А, защо е долу тая, бе? Executed. Много. Nice moves, like Jagger. Аз ще мина от другата страна, приятел. Това не беше логично да го правиш. Дай да го убиеме това. Колко? Гутлерс. Колко съм му? Мерси, Лейсин. Няма проблем. Добре с рака. О, гледай сега какво става, гледай. Ох, че ми е хубаво. Абе, защо ме режеш? Аре, остави намира, бе. One by one, they will fall. Трябва да ти нашли. Сериозно. Моля, дали... О, малко outplay. Little bit of outplayed. Focus Ромен your го няма. Where is Rumen? И не си взима бото. Там е май. Съвсем възможно. Доста е възможно да си заминам след като 8 минути ходя без... Аз мога да рутвам крипа, бе, братле. Много ли ти трябва толкова? Да, от фикси. О, найс ауто атак геймиш имам. Благодаря за тази енергия. Сега вече аз съм енергичен човек. Имам ултимат, на който не трябва да вика. together. Само да рялото не ми тима. Доста ти е смешно, май. Значи, ако видиш, че нямаме HP, ултвай. Можеш право да стане. Да, само те ще тя. Не, ако видиш, че няма Не, HP, съпорт, не дей съпорт. ултва. Давай, лутвай, давай. Луднах. Ултвай ли? Не. Всички Значи, са в на моя помечи случай, заради ако ме много. видиш, ултвай просто. Ако видиш жив, ултвай. Бегай, бе. Ох, логиката. Абе, Too logic for me. О, Кахаме. уснах. Ама... Май няма да спаси. игнайта му уби, брат. Добре, че съм инсект. Нима, бе! С игнайто, бе. Спай. Как ще играеш лук с игнайт, бе? Добре, какво правиш? Ще ми обясниш ли? Аре, Ривена няма. Тя отива на мид. Аз си починем тук. Ще ми обясниш ли какво правиш? Каква беше тази безсмислена процедура? Издърпахте, за да не умреш, бе. Брат, можеше да ме утнеш тука и тука да сме убили Древана вече. Що бе? Вече убийство направихме. To conquer oneself. Conquer all. Не можеш ли го наричаш този герой ми? Стига и го му говори така, глупости, бе, брат. Много добре си играй. Аз ти ме намира, бе. Това е... Begins within. Моята дори не ми се копре, просто фармя. О, вземи си. Този демидж. Както се скърбачи. Спрял да ромвам доста време. Фак. Опа. Защо го хилна? Ком? Onward. All Някой хилна... Джарван. Що не? Това беше Сораката. Мисля, че... Браво, Сорак. Мисля, Най-добре. Че сме на малък кръв и Ти Сораката. бърза там. Еми аз всички хиля. И ми пука. Всички заслужават да са. А, стига е. как се, бе? begins within. Опа, здравей. Това да ауто-атаквам. How noble. Знай си това, знай си. По-трудно може да се... Чао. Victory is a shame. Комбинатора 9000. Conquer oneself. Conquer all.
Виждаш ли разликата между твоите скилшоти? Какво? На Ахрито говоря. Случва се и ти да изпуснеш тя, бе. Твоите са 1 милиард километра. Твоя Не, по-дълъг всъщност твой рейндж е много по-дълъг от неговия. Просто... Зафе. Абе, стих сега хора. Едно ще казват. Маги, искаш да седиш на линията? Не знам, ама то Риван има линия. Ionia shall prevail. Ти не е напарен. Риван има линия. До линия. О, Риван е на мид. Чест бе. О, няма фертичката с работа, брат. Окей. Е, О, ректор. Махай се, изрут плесенясъл. Измърт прекрасения са добро, видимо. Какво уин нагадно, братле, не му мръдна. Наша умря базата, бе. What the fuck? These hacks. Наши удар през стените има лоухак. Това си майка. О, доста добро беше, да. Опа, не посока. Абе, хрени няма да фармим, бе, брат. Виж, имам 52 фа. То Маги има 69 фарм, за кое да фарм. На здраве. на здраве. Мерси, мерси. Аре да я правим. Се оправи вече. Това ще виж инсект. Това не ми звучи хубаво. Чакай, Кефа вече не се опита дори. чакай. Аз не се опитвах никога. Да се че. Кап. Дай ми крипове. Може играч, може да учи. Стига! Видя ли, а? Найс ръхит. Инсект. О, calculate. Чуеш ти? Еса. Айде ми. О, Плеер. Quality player. Ректид! strong. Ionia shall prevail. Може малко. Иване. Моля! Остия Ремира, бе. Какво се случи? Умрях. Ми беше лосно. To conquer oneself Как? is to conquer. Не знам. И тия хаква. Имам ултимата, ама с ултимата не трябва да спасете и че няма го ползвам. Защо мога да спаси, питаш мене? Елф, не за толкова напред, като нямаш кола. How noble. Onward. What the fuck? О, Oh shit. Тичай си на майче. Няма. This. Oh. Juke. Добър кил. няма мана повече тя. Ултимата ми даваше мана, ще е хубаво. So strong. Мазен си. О, Oh fuck.
Кой е много мляко? Кой ще умре? Better kill the Annie. So Kalista can live forever. Тя е твърдо сладка. Как да не убиеш? Better kill the Annie, not the Kalista, сеща, нали? Моля? Better kill the Annie and rather than not kill the Kalista. Си мисля автоатаките разплах. О, бача, морда добре го раздава. О, не ти е хубаво на тебе. Какво става с Ривана, Те са две. What? Какво се направи? Лично? А, не. Има ли Риван? Май, че има 5 риванки в едно. Браво бе, World of Warcrafter. О, вие бяхте рекнати. Инсект. Опа, фърлих килместо. Да. Дали убил. Дани. Махай се от тук, бе. Беян ми каза. Махай се, бе. Махай Опа, се, бе. здрасти. Къде ще чето човека са? Махайте се. Не се махайте, лад. Аре, идва ми им прав. О, някакъв Риван има. Ще не почна. Казваш, Ще ми дайват едикерото. ще не оцели. И ще стоя след 20 секунди. И нямаш толкова седи, бе. Ще лъжиш, Ани. Магия лъжец. Па. Какво? Апа. Тя няма мана. И риванката няма мана. Топ кир. Оф, Опа. Тиго. Нямам флаш. Ionia shall prevail. Не, аз те виждам и ти ме виждаш, и аз те виждам и ти ме виждаш. Това се намира. Together, we shall triumph. о, здравей. То защо не се Yes. биеше с Ривана, братле? То можеш да го... То нямаш как да му избяга, трябва да го би. Добре, че бях аз. Onward. О, инсект. Има котка, няма. Има ходка, няма ходка. Има ходка, няма ходка. Ли? Кайлето бие Динейч. Не е Джана Ут и не се ползва само дефанзивно. Чисто информативно казвам. О, рект. Пък. Аз нямам мути. О, туп. О, може. Едната атака ми дайте, бе, а? Много долу. Много долу. Better take the turret, guys. Conquer oneself. Дай се HP. Next time. More sacrifices. О, тихо. Имаш Better план. take the turret, guys. Той поне я взе. О, има монстър вейв. Опитка. О, пък. Some deep shit.
И аз имам флашес. 98% kill participation. Ах, майка ти! О, рект, без вижън, рект. Ект. Малка. Рект. Стига. Ректорони, метерони. Метерони от Бандерас. Shut the fuck up. Чакай. Скуш. Брато, то минава май. Oh, Rekt the turret almost executed himself. Айде, пада ти кил. Almost took the creep. Сега гледаш карта с Ultimate Ezreal Ultimate. Лъкс Да. А, Ultimate. нищо, аз имам кил. Може да я гледаш в другата игра. Пантеон Ultimate. Имам хил. Майка ти ултимейт. Дискане. О, да. Don't feed the leak. Attempting to reconnect. Good chance. Don't feed the leak. Досвате те. Да. Да. Магината е хубаво. GC. О, ай попража, че. О, Браво, бе. Байгай. Взема да лащано. Oh, wow. How did you guys do this? Може да тъпвато. Трябваше продукс. Римката е много луда. Тя ни бие демейдж. Вижте как ще я прибие сега днес. Аре бе, ело ми. Окей. To the bear. Riven is coming. Не. Не му е хубаво. Опазват нас! Нещо. Аз се виждам своя таргет. Взеха Даргон. Идва? О, такъв си 3 човека. Еми добре, че защо не идвате насам, като вървиха? Еми, аз казах, че идвам. Ама аз само аз идвах. Ама аз отдавна съм писнал, не тук. Да, не това. Това много ползва. Yes. Ползва ли го, бе? Да, как мислиш го изтрих? Това се ползва като е на малко. Да. Стига, човек, не съм играл Ривен. О, я си гледам. Усещам нещо негативно. Така ли? Ти не си ли той сервер, приятел? Колко се е саднал в геш, чакам се време. Това е времето. Не, чакай Тук малко. нови итем. Time to shine, City, давай, идва. Wait for my smite. Него е! Айде, вземи го! Бе, защо не го вземе, човек? Какво Кое? се въртиш? Барона на 110, бе, брат! Какво ти правиш ти, бе? Беше точно на... Не знам. Плахита. Take the Кой е по-яко? Сливки. Аре бе! Е, нашия Better Take Blue Buff. Не ми наред бъв. Да беше дал шилд надолу. Следващата мантра. Е, го. Репортни. Аз верно ще го репортна, брат.
Опитах се. Единият не ще да ласт хитни барона, другия не ще да убие двама. Ама аз се взех барона. Като таргет на Анито на карта ми се чува си едно изоня постоянно. И аз така. А, дай на О, мен. не ти е хубаво, брат. О, Да вземеш на ултимата до. To conquer Аноки, не знам как стана. What the fuck? What the fuck, че? Да се знаеш, брат. много добре, красно. Без. Идиот. И аз сега какво да правя? Мерси, че ме уби. И ти може да се в другата посока. Гофре, не моля ви, че имам ут. Ох, майко, лошо. Маги. Спри се. Реших, че трябва да спасявам. Развадаш ми къде това. И ти е хубаво, Румба. Как да ми е хубаво, брат, моите е по-добре да фармят мида. По-добре да убият лъкса, искаш да кажеш. Обаче не го очакваш ще да те изнесе. Не, напротив, очаквах го, зато и бях с копче на екзоста, ама... Ама не ти помогна. Нека да ми помогне, брат. Много цъкър човек, много играе Ривана. Играй. Елфа го фидна на куче, бъде, ако няма куда сбърне. Ваше начин научим много. Не бе, Дани играе Ривен по принцип. Абе, нали го виждам, бе, Дани. Искам дичичовките, че... Аре, не бъди... Ей! Педро! В тази песен Ionia shall prevail. Днес обаче не читат артовете. The Goon Squad. Бягаме. Бягам. Оу, О, the jumps. Не, там не ти е хубаво. Оха! Кик, кик. Като не бием демидж, не бием демидж. ако не видите какво? Като не бием демидж, не бием демидж. Като улта някакъв. The Logics. О, къде ти Help. Не напади там. Chase, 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 chase. Папа. Оу, Дани няма от, не знам. оу, О, нойс. Как ви избиха там? газъм. Аре бе, аре стига. Нямам рейдж. Вадил ме. To conquer oneself is to conquer. Ами ще умре. Оу. О, фак. Kill the Nexus. Ionia shall prevail. Бягай, Там Румен. по-добре бягай. Аз пак ще кажа, че да няма. Дай ни от друг брони с кофи. О, шит. Hope is the greatest Нормалатно. Мармала. Чакайте да дойде да го стилна, бе. Ах, лети кръбе.
Има пакана, няма колко. Има котка, няма котка, има котка, няма котка. Има елф, няма елф, има елф, няма. Има еднорог, няма еднорог, има еднорог, няма еднорог. Но ти не умираш. Само 6 смъртя се носи. В началото... Обаче как го напуди на Идвай, писи, бе. О, стига е! Бе, виж, Много ти харесва пидеш. да... Кой път не скача е пълнокрасно. Тези зайци дивите не ми харесват. Човека не пие демидж, но не пие демидж. Опа. Ми, Утваме докато бяга в зоня. Кой ще не мърдаш? Защото го Остана, няма ще в игра играта, през не играем 4 в 5 от 2 минути. Дефна ли Адакир? Не, спрямо интернета, той не спира постоянно, зато и трябваше търнаме драп да играем. Нямаме турнат. Демец. Не знам, ти кажа наша, че предоставим съм. В моят чат пишеш форс. еми викам им от тях. Алба. Бас. Аз да отнемам само един регионален брат. Сянка един, това сега няма да пие. Мисля, че Бубов още е там. Гаранция е там, брат. Ето, даже го върнах да се вижда, че е там. Бягай! Ето. О, Ривен умира. И те харесвам. Защо Като казвам, че не те толкова харесвам. много подскача този герой, че не мога чака екзоста да натисна. Аз те прескочих като рад. Не знам. Няма какво са, няма вариант. Това е тук. The comebacks are real. Бия няма на... Oh. He is fat. Въобще не вижда толкова става. Той да вижда кой да направи, той Ривана Да ще уби, го какво да изтри. направи. Ще уби. Гледай сега как ще уби. Ето, айде. Задай му... To conquer oneself is to conquer. Има котка. Има Ривен, няма Ривен. Давайте плани. А горе кой ще ти фена? Се някой ще се занимава. Оу. Това ще се случи. Колко? Понял. Точно. Fuck. Insect. Focus your wits and Все пак имам 70 пъти. onward, always. О, но ти е хубаво.
О, Дейнс. О, на мен не е. О, точно. Дай кръв е. Добре. Ултимейт след 20, беше. О, не. Аз съм го екзоснал по ние. Оп, GG. This cannot be. Плача. Гърба на Румен е с размера на цялата планета. Разбери, човек, не можете да ме биете в къстъм гейм, дори когато играя героя за първи път. Damage Dealt to Champions и на трето място. На четвърто. Аз ставам Добре, Коко. Айде. Айде, брат. Айде.